нашето получване, какво трябва да бъде моето его? И попадаме на проблема силни страни на личността. Това, което беше казано в предходното занятие по време на упражнение на миналата седмица, беше едно въведение. Нека сега да го разкажа. Действително силните страни на личността обхващат три същности. Първата – таланти, втората – знания, третата – умения. Ако вие бяхте студенти в една художествена академия, примерно, където се търси таланта преди всичко. Формулите обаче, с които го обяснявам, са от 19 век. Твърдя, формулите, с които го обяснявам, са от 19, и 18, и 17 век. Живеем в 21 век. Това, че талантът у гениалните хора е поразяващ, съвсем не е достатъчно основание да се мисли, че когато се говори за талант, става дума за дар Божи. Да попитаме, ако гениите са дар Божи, останалите хора какви са? Вие приемате ли да не сте дар Божи? Бихте ли се съгласили с това, че те са само, а вие не сте? 21 век, последните едно десетилетия, направиха коренен прелом в това отношение. Сега се счита от психологията, а не от някой университетски художник, преподавател, който счита, че всичко е от Господа Бога, тази формула е задраска идея. Тя да изчезва от полезрението. Талантът сега се счита устойчив модел. Устойчив във времето. Някой съм. Сега мога и ще мога да проявявам качествата. Мислене, чувстване, мнение. Или с други думи, тълкуването сега става много по-земно. Много по-ляко и се оказва. Всички имаме таланти. Ето е разликата. До каква степен ги осъзнаваме? Доколко интензивно и ефективно развиваме своите таланти? Да умеете да мислите, е талант. Да умеете да чувствате е талант. И поведението е талант. Затова започвам моята лекция с думите на Сократ. Той е учил младите хора всяка сутрин да се отрежат в обивал. Ако са красиви, с добро поведение, ако са красиви, да бъдат достойни за поведение. А ако са грозни, с добро поведение, да скриват поведение си. Тук претендираме ли всичките за първи красавци на света? Аз лично не. И не смятам това за най-съществено. Но можете да претендирате, че имате таланти. Ето в тези три сфери. И сега е време да ги развиваме. Друго време няма да има. Обещавам ви едно. Можете наистина да се чувствате героични в себе си. Ако ви откривате своите таланти, трите направления, и като отчитате, че различията между хората се градят, то колко тези таланти са изявени, силни, разработени, усъвършенствени във времето. Ето какъв богат шанс имате. Ето за това не са ви говорили в подлетото ви училище.
и в моето време да не говорих за тези неща. За тях говорим сега тук. Направил на своята интелектуална зрялост. На прага. Винаги ще повтарям думите на Сократ. Но сега погледнете. Ако мисленето е подачи, чувстването има професия, в които това се оказва уникално. Вземете ролята на един актьор. Най-малко. Умението да се превъплащава, да чувства. И ето на трето място поведението, което ще ви кажа. Не може улицата, колко и да е величествена, защото е тълпа, като индивидът, думите на психологите, четири пъти намалява съмността си, да те учи на гениалност. На какво учи тя е друго, но ние сега с вас се борим за своите таланти, за правото си да имаме и да изявяваме талантите си, да се отличаваме от всичко останало. Знание. Втората страна на силните ни страни. Болшинството от хората, когато са в тълпа, сгани, презират знания. Това ви обяснява защо нашия народ е неуспяващ сега, защото е тълпа. И не мислете, че сте далеч от това, защото това са и нашите семейства. Там, където сме се родили и живеем. Не търсете нещата много далеч, те са до вас. Вие носите аромата на тяхната кухня, на всичко това, което ми е присъщо. Но същевременно, когато говорим за четирите основни полки към личността, онова, което движи егото на всеки един от нас, третият полк е желанието на личността да знае. Следователно, в епохата всички личности искат да знаят. Въпросът е, кой се заема да ги учи? Какво и на какво? Как ще ги учи? Затова думите на великия Макс Планк, физик, лауреат на Нобел награда. На него дължим теорията на квантите. Не е важно на какво ти учат в училище, казва той, им визира университета. Важно е как ти учат. Ние с вас ще проявим оня разсъдък, който ни внушава. Знания са ми необходими. Трябва да ги трупам сега. В хода на онова организирано обучение и на само обучението, което аз ще си планирам и ще си пожелая. Само обучение в рамките на целия ми живот. Ако искате да бъдете преуспяващи, богати. Знание, което ще получа благодарение на това, че осъзнавам в кои области моите интереси могат да се развиват успешно. Защото ние не се развиваме само в една плоскост. Нашето развитие е много сложен процес. И втората компонента на знанието от личния опит. Ето защо, когато отбелязах, че един етап от развитието на невъзната мрежа беше посочен. Третият етап до 20-25 години. Да изгради личната си програма. Какво ще правя в живота си? На ешелони, не само като една задача, какво мога да правя. И примерно 10 години до четвърти етап, да добивам опит, да апробирам всичко казано.
Защото това, което съм чул и научил, още не е мое проверено знание. И моята задача ще бъде да установя кое от тези знания се отнася с предпочитание за мен, кое от него аз ще взема и как ще прилагам. Защото човек не може да приложи всички знания. Той трябва да бъде да прави селекция на своя специфичен интелектуален микс. И на трето място идват уменията. Ние само посочихме, тук те са закачени към тази графа, че това са основни стъпки при извършване на действия и следователно ще ми бъде много полезно да усвоявам различни умения. Те нямат нищо общо, не са таланти. Те се научават. А другото е просто следствие, на което не може да бъдеш. И ето ги основните интелектуални умения, които мога като стъпка да прилагам във всякакви процеси от творчески характер. Вербални, свързани с речта, перцептивни, свързани с възприятието, механични, свързани с последователността, прослежаването на вериги, пространствени, числени и накрая аналитични. На фона на тази постановка, макар и кратко изразена, вече разбираме смисъла на 34-те модела, лансирани от Бъкингам и Клифтън. Върху това се гради. Ако вие идентифицирате силните си модели, 5 на брой, както казах, вие ще се опитвате по всякакъв начин, навсякъде, пред своите близки, пред тези, на които искате да правите страхотно впечатление, пред тези, които ще бъдат вашите работодатели, партньори, съюзници, да показвате какво преди всичко основните си 5 силни страни. Да ги декларирате по някакъв начин, за да знаят хората с какво ще могат да използват вашата личност при реализация на различни проекти и да ви включват в тях на екипи, на организация. Партньорства не се правят само така. Те трябва да имат фундамент и той се изгражда ето върху тази огромна основата същност и размери картина. Освен това за ролевите модели и ролевите функции. Няма да представим друг, ще добавя към тях и екипните роли на моята, на вашата индивидуалност, на вашата личност, подходящи за изграждане на екипи. Да ги прочетете. 8 основни роли дефинира Бенедикт Белгер. Колегите в четвърти курс правят този тест и когато разработват своето портфолио, се старая да изтъкнат тези роли, защото като отидат и търсят работодатели или хора, с които да си партнират, те трябва да покажат къде е върхът им, къде са силни, като какви могат да бъдат хората изявени в 8 типични роли от една точка на съставят на екип. Изпълнител, координатор, моделиер или информител, новатор, генератор на идеи, търсач на възможности за приложение, контролер или оценител, колективист, така нареченият човек, динче, без който механизма няма да съществува. А за това няма хора, които не са подходящи.
хората се раждат, за да бъдат по някакъв начин полезни на себе си и на други други. И обръщител или перфекционист. Ето защо, ако вие кандидатствате някъде, проучете какво правят. Отговорете на въпросите, какви роли се изискват, имате ли ги и насочвайте вниманието, че вие бихте могли в екипа специално да вършите тази роля. Не смесвайте обязателно екипните роли с ролевите функции. Тук става дума сам за работата ли в участие, като съекипник с други хора. Следващата идея ще бъде маркетингов тип на личността. Ние отиваме със сам с една посока. Не се интересуваме само професията си. Интересуваме се още. Как ще я прилагаме на практика? Как ще се реализираме? То това е не по-малко значително всичко остава. И тогава може да говорим за три типа маркетингови личности. От гледна точка на реализацията на пазара. С три нива на мотивация. Ниска, много висока или оптимална и сива зона. Средната част на пътя. Трите има свои характеристики. Но вие не можете да промените лесно мотивацията на отделните хора. И затова ще приемете като обективна даденост, че мотивацията на хората не е еднаква. Тя зависи от много неща и не може да бъде променена с логическа пръчка. Вие не можете да кажете, че човек променете си мотивацията и повече няма да работи. Първата група. Организационни служители. Това са хората, които отидат да работят. Някъде срещу заплата. За тях казва, че са най-добрите данъкоплатци. Държавата оскудва най-напред тях. Втората възможност. Свободна професия или едноличен търговец. Кратко ще отбележа. Фирмата не е измислица на беден човек. Исторически фирмата е измислица на най-богатите хора. В рамките на формиращите се държавни общности. В областта на финансите всичко започва със семейството на Медичи. И папи, и грабители същевременно. Лихвари. Наскоро четох бележки за семейство Бурови. Един от богатите на България, излезли от нищото практически. Не може да ги упрекнете в родова аристократичност. Бащата Димитър Багрянов, впрочем Димитър Буров, има двама сина. Иван е Атанас. Иван е роден финансист. Били са тук в Русе, защото след освобождението Русе е град номер едно на страната. Сега той, както думата инженер, която някой означава нещо гениално, сега не означава практически нищо особено. Даже някои инженери се срамуват да си признаят, че са такива. Въпреки че това не е престъпление. А да, аз какво? Та, ето такива хора са измислили категориите фирма, защото фирма да позволява да водите своите финанси, като се изхитрявате да плащате и по-малко данъци, да печелите повече, дори в рамките на закона, да сте създател на фирма е хубаво, но е свързано с огромни усилия, иска знания. След малко ще поясня защо ги иска. И обикновено води до стресови ситуации, заболявания и една възма. Това е огромните напрежения.
не могат да бъдат понасени от човека безпределно. Той плаща данък. Губи своята сила. Ентропията действа. Енергията се губи, губи се и здравето. И третата категория. Призваните да водят след себе си маси хора, големи проекти или да създават за големи популации значими цели и да ги водят нататък. Нататък може да смисли от тези категории. За да изличате ползите, предимствата от всяка една от тях. Ще продължим. Защо говорим за знание? Защото епохата, в която живеем, е епоха на знанията. И пресъщата ни е икономиката на знанието. Дами и господа, вие ще се реализирате не на пазара в Русе кооперативния, както му казват, или ето нататък има още един пазар, там има едно пазарче. Няма да се реализирате на барака, на тараба и да продавате стари шушони или разни крайни неща. Ако не искате, то ви принадлежи. След обаче богати няма да стане. Аз спомнете си какво заявихте вие. Не ви е чуждо това да бъдете богати хора и преуспяващи. Какво създават хората сега? В условията на така наречената трета вълна на постиндустриално общество. Ниско интелектуални продукти. Ниско интелектуални продукти са всичко това, което е било произвеждано до сега. Ще се произвежда, защото е потребно. Ще ви трябва да отикате да си окупаете градината. Но това е ниско интелектуален продукт, от него не се печели много. Много от хората мислят, че като направят фирма и печелят именно чрез ниско интелектуален продукт да си решили проблемите. Ще го видите сами. Пак няма да ви стигат средства. Защото ще ви трябва средства да посрещате активни пасиви, да ги гасите, да си купувате коли, дом, да си обучавате децата. Всичко онова е, парите пак няма да стигат. Откъде? Ако произвеждате ниско интелектуални продукти, във времето сега се печели. Хайде да дам примера с Google. Това ми пречи Сергей Брин. За 10 години създадаха империя. Пред очите ви ни път. Само че, защо не се опитате ти да направите нещо такова? Може да не е толкова грандиозно. Може да е малко, но да върви в посока високо интелектуални продукти и решения, които са най-скъпите сега. Ако примерно вие сега се отличавате, че имате знания, с които създавате нещо, което другите не правят, а е необходимо, вие ще бъдете търсени. Аз ще ви открият, защото светът непрекъснато търси. Кой какво предлага? Дами и господа, картината, каквато я виждате сега, е картината на вашата невинна младост, но вие вече се отношавате с нея. Защото животът ни пропада всички по свой начин. Той не ни прави престъпни, но той ни покваря. След малко аз ще говоря и за тази част от работа. Разбавя ни. Стремете се да усвоите своята професия, но помнете, сама по себе си, тя няма да реши всичко, което е свързано с създаването на ниско интелектуални продукти, средно интелектуални и високо интелектуални продукти. Ще успеете ли да уловите онова, което ще ви изведе създаването на свои интелектуални продукти?
Мога с удовлетворено да заявя, че нашата специалност, мнозина от завършилите по свой начин се вписват в тази категория. Създават високо индивидуални продукти. Следователно, не говорим за пожелание, а говорим за постижимите неща. Кое? Какво ще пречи да реализираме своя потенциал? Би било непълноценно тълкуването така възвишени теми, с които ние сега се занимаваме, ако не отдадем дължимото внимание и на всичко това, което може да ни порази, кое смачква ефективността на творческата личност. Ще изброя една група, без тя да е завършена, ви може да добавите още, но този блок сам по себе си е важен и не може да го пропусна. Първо, грешки на мозъка. Изследователите твърдят убедително, и това е фундаментът, по който се развива нашето признание, че мозъкът е инструмент, но той притежава грешки. Добри при най-доброто желание, мозъкът да бъде грешки от 4 типа. Фундаментално. Този, който ще се занимава с мисловна дейност, сигурно ще трябва да погледне повече посока. Какви грешки прави нашият мозък, ще ги открива, но ние тук с вас днес ще заявим вашите неща, а те са. Ничий мозък не работи без грешки. Изградете толерантност, търпение и възприемайте грешките на другите, като нещо неизбежно, защото в същото време си другите няма да бъдете непогрешени. Не мислете, че другите са грешници, само вие, един-единствен, сте над обстоятелствата и сте непогрешени. Няма такъв човек. Особено важно това е в комуникациите. Когато ние общуваме с различни средства, по различни начин с други хора и съвместно изпълняваме дейности, не краскайте ли другите хора. Ако са сгрешили, подкрепете ги, седа усмивка по нея, като им изкажете своя съпричастност, че разбирате, че е грешка, но тя е непреодолима, защото зависи от този, който командва, ето го тук, а той греши. Същевременно, получавайте се от своите грешки. Ще бъдете толкова успешни, колкото повече грешки сте направили, но сте успели да изведете поуки от тях. Моите сънародници не се получават от опита си. Те до сега нито веднъж не са си признали, че вината за неуспеха им е в самите тях. А разправя, че някой ни бил внушавал тия неща и правил така, че ние да сме неудачници. Няма такова нещо. Аз съм си пробвал и няма защо да го обяснявам със сили извън себе си. Дори и такива влияния да се усещат. Второ, психологически позиции. Всички народи на този свят си разработват като пословици, поговорки, като мисли, традиции, предавани, поверия, послания и така нататък. От поколение на поколение. Своята духовна бъдност, при всички дефицити, с които тя може да бъде засипана. Ние няма да говорим враждебно за своя народ, но ще отбележим, че той в своето вековно съществуване съпроводен с много трудности, с провал, две робства, а може би и три,
е създал цяла система от психологически позиции, пасивни и активни, особено активните са враждебни, които ви карат да вярвате в някои народни послания и поговорки и да приемете тези позиции като напълно естествени. Държа да отбележа. Много от тези позиции са вредни. Но силата на колективното несъзнавано, ние просто ги приемаме, следваме ги, обслужваме ги. А тук е посочено, че те са неефективни, следователно в по-особната тази категория, не трябва да им бъдем последователи. Мисловни бариери. Всичко в поведението на хората говори за неувереност, която става дума за знание. Неувереност относно осъществеността на проекти. Фетишизиране на исторически модели, които опровергават нови, актуално. Страх от това, че еди кой си не го е постигнал, той е толкова умен и богат, ние ли ще го постигнем. И така нататък множество бариери, които спъват мисленето, парализират индивида, не му позволява да бъде действен и предприемчив. Понятията ще продължим, термините. Майчиният език е създаден за творчество, не за творчество, той е за общуване. И когато става дума за творчество, той се оказва не най-доброто средство. Ако вземете каква е дума съществителна, прът, вземете. За какъв прът ще си помислите, когато в техниката се говори за дълги метални тела и ги наричат прът? Самата дума прът, вероятно има десетки и десетки приложения, между които няма никакво равенство. И когато съобщите на другите хора някакъв термин, вие не знаете в каква посока той ще бъде тълкуван и възприемен. Може да бъде разбран неправилно, повратно и да породи съпротив. И това на всяка крачка, следователно, на всяка дума в майчин език, когато става за дума за творчество, ще се оказваме неспособност да изразим онова, което действително занимава нашата представа, нашето въображение. Мисловни модели. Четвърто. Това е един от най-тежките негативи. Всеки човек приема безкритично, обърнете внимание, напълно на доверие, че всичко това, което той е научил и знае до този момент, е правилно и вярно. Защо тогава не се случват добрите неща? Защото прилагаме неработещи и ефективни мисловни модели. А мисловните модели са порядъкът на мислене. Какво да правим с мисловните съзвездия? Моите въпроси към всички са: уверени сте, че сте получили най-доброто в този момент през всичките нива на обучение на възпитание? Ако да, вземете от там най-ценните неща. Всичко останало. Вие ще преценявате сам за себе си. Кое ще актуализирате? Годината е 2012. Бабешките кръзнали от времена, като ти стрелете на работа. Каквото е различно? Някои от моделите архивирайте, замразете ги,
а други щупете, развалете, разбите и ги свървете. И свървете сега. Не се занимавате с глупост да ви направите четири принципи. Защото тези принципи звучат само във вашето съзнание. Ако живеете някъде самичък, нека принципи да ви помагат. Но вие ще работите с мен и с някои други. И трябва да има съвместимост. Съвместимост преди всичко се попада, а тя е така. И че и хората, които знаят каква е хората живеят, и са носители на нейните ценности. Ще продължим. Реактивно мислене вместо проактивно мислене. Никой не иска от вас да ви променя, да ви прави други. Вие сами правите реактивното, но ако погледнем към реактивността и проактивността, проактивният човек изправен пред някаква възможност, се стреми да намери варианти, които да го изведат към успех. Прави си програма Микро, програма Максимум, оптимална програма, разиграва различни варианти, оценява какви рискови провали могат да последват, но преди всичко се води от едно. Как може да бъде постигната крайната цел? С цената на какво? На какви проблеми? Като знае в каква среда живее. Реален живот, но отворен на ден-дневна система. Всичко се променя. Реактивно мислещия човек. И той иска да постигне успех или по-скоро. Няма да има нищо, което има да успее. Но на първо място поставя своите съмнения. Своите безкрайни съмнения, колебания, неувереност. И преди всичко търси, как няма да успее неговия проект. Ще остава тук, ще продължа с това толкова. А след като живеем в реален свят, на нелинейност и отворени системи, такъв е нашия ум, никой не може да прогнозира кое как ще се случи. Изначално му място за съмнение, но не го правете песимистичния ход на своя живот. Старайте се да откривате възможности. Мислете и за рисковете, и за загубите, за неуспехите. Но вашият мозък трябва да мисли за едно, пътя към успех, докато на реактивника, пътят, по който мозъкът се движи. Как, какви неуспехи ще срещна и как ще ги преодолява? Ще мога ли да ги преодолея? Ще продължа с неудача за трета алтернатива. Да, това се отнася за вас, не само за мен, което ще кажа. Че когато говорите един с друг, точно вие сте представителите, които моделират поведението на тази неровност. Не могат един друг да говорят. Карат се непрекъснато и го избиват само на емоционални реплики. Какво означава трета алтернатива? Ако двама субекта обсъждат един проблем, всеки излага своята позиция и тя е различна от тази на другите. Тривиалното е да почнете да спорите кой е прав. Обикновено науките, недъгалите интелектуално. Точно за това се борят. Искат те да са победители. Това е потребно. Умира си, ако не може. И всичко посреща с огън и жугъл. Третата алтернатива означава. Идеал на този свят няма. Абсолютно няма. Такъв е реалният живот. Никой не може да бъде на 100% прав. Такава личност не съществува. И Айнщайн не е бил на 100% прав. Времето го показва. И то по най-добрия начин. Без да накърнявам да е бъде актуалитет. Не е бил прав на всичко. Тогава приемете, че от двете позиции, вашето и на другата страна, има трета гледна точка.
която обединява най-същото от вашата позиция и най-същото от позицията на другите, паралелите, по които може да се съгласите и да намерите общ език за другите хора. Да, ние сме различни. Да, ние никога няма да бъдем еднакви. Социалът искаше да прави хората еднакви, не става. Природа ни е иманентна, непроменлива. Но да търсим трета позиция, когато общува с други хора, това е гениално. И веднага добавя, само идентифициране с другите хора. Вие няма да работите си напълно самички, някои от вас, да. Но в повечето случаи ние общуваме. И когато общуваме, сме длъжни да осъществяваме това записано тук, само идентификация. Да се само идентифицираме с другите субекти, другите личности, като разсъждаваме. Кой ги кара да мислят така? Кой ви кара да предприемат такива действия? Как и защо? И ако разберете причините, вие ще дадете път към тях, защото с тези хора ще работите. А сега е епоха на колективите. На богатите комуникации. Сега светът не пише уния писма, който е писал 100 години. Защото няма други средства. Консерватизъм и липса на въображение. Това страда. Но дори най-посредният свят страда от това. От консерватизъм и липса на въображение. И след като това тормози най-ефективните люди на този свят, може да си представи какво ще бъде на по-ниско ниво. Картината става все по-враждебна и поражда несъгласие с всякаква промяна. Несъгласие с всичко това, което може да промени в живота ни, независимо, че става дума за доказуемост на намеренията. Конформизъм. Тази дума означава склонността на възрастния човек. Вие още не сте се превърнали в човек Плато. При възрастни човек идеалите отпадат. Културните забрани. Напиваните на силата. Какъв трябва да бъде човек? Пораждат от него на гласата да се слее с масата, да бъде незабележим условно, защото всеки, който е забележим, до голяма степен следва съдбата на грамофон. Върху него се изсипват мълниите на гняв и за всички враждебни реплики и нагласи. Фрустрация, предпоследно. Има един природен закон, нарича се ентропия. Загуба на енергия означава. Дори и най-щателният опит да съхраним енергията си е обречен на неуспех. В крайна сметка, животът ни побеждава. Ние губим своята ентропия, своята енергия и се превръщаме в буза от безразличие. Погледнете, какво е присъщо за хората в нашата страна? Фрустрация. Няма значение колко са умни. Това е поведение. Като продукт на много негативизми и неуспехи. Ако вие разрешите, когато преминете в поколение Х, от 20, 25, 40, 45 години. Виждайте признаки на фрустрацията. И не се съгласявайте тя да се отнася за вас. Това ще промени съдбата ви. Или човек ще трябва да се пребори с такви негативи. Това трябва да го ще спомена. Не предприемчивостта.
ще си позволя специално за нас да коментирам. Ние сме историческа нация. Великото е в недоказуемото минало. В неопровержимото минало. В героичното минало. В славното минало. Но миналото не прави предишно. Трябва да се учим от успеха. От хората, от общностите, от нациите, от народите, от държавите, които са отбелязали успехи. Ние не се учим добре. Ученето или приемането на добрите практики не означава да правим буквално това, което са правили други. Да вземем умните неща, да ги адаптираме. В това, което ние ще правим, в нашето съзнание ще правим трансфер на знание и информация. Ние ще се учим да трансферираме, да вземаме добри решения, добри практики от някъде, да ги прилагаме, като ги вземаме буквално, адаптираме ги, усъвършенстваме ги или пък коренно ги променяме. Дами и господа, това прави вашето битие класно, придава му смисъл и достоинство, защото ще трябва да променяте положителна посока неща, които вие не сте сътворили, които са вашето наследство. Наследство на вашата генерация. И затова трябва да се необходими сили да знаеш, че си признал да правиш такива неща. Това, което казваме, че модел на човешката психика по Карл Густав Юнг. И тук това ще има за лично създаване, подлежи на промяна. Доминанта основно е лявото полукълбо. Лично не създаване. Това са нещата, които сме забравили. Намират се дълготрайната памет. Трупаното цял живот, неосъзнаваното, там са емоциите, въображението, фантазията. И вътре се влиза с помощта само на инвазии. И накрая колективното несъзнаване. Вижте неговите отражения в този блок от негативи, който посочихме и кратко толкова. Те са тук, тези негативи. Колективното несъзнаване. Те са в нас. Унаследени. Но когато съзнавам, че са негативи, с голяма част от тях аз ще мога да се справям, да ги контролирам, да ги регулирам, да ги редуцирам, да ги намалявам, а в някои случаи дори да постигне частична победа над тях, т.е. да се освобождавам от тях. Цял живот имате. Ето защо говорим тук за самопознание, за самообучение. Защото не може всичко да осъзнаем да веднъж. Ето, погледнете картината. Вие идвате от някакви училища с уважение към това, че сте учени хора. Като казвам, някакви от най-различни училища, защото ние сме се отворили възмисълността към всички училища, за да имат хората шанс да правят дизайн. Доскоро не е говорено за тези неща. Поне така. А сега ги говорим. И виждаме откровението, епохата ги иска. Това не са съжденията на вашия преподавател, който идва и си въобразява, че ще играе ролята на проповедник пред вас. Това е мисия, дами и господа. Мисия в една епоха. Много различна, много по-връждебна от предишните. Защото не сме готови за нея. Вие сте по-готови. Това ви е предимството. По-готови, защото нямате какво да го загубите, ако промените нещо. Напротив, имате шанс да спечелите.
вие сте по-малко обременени. Но ето каква е заплахата. Приемете като сериозна. Че продължаваме да се возим на скрибутащата с всичките си чаркове талига на българския народ, след това ще станем като всеки един от него. Направим силно впечатление, когато четах календара на майите, който съвсем не е въщена, и една мисъл, която с която се поздравяли древните майи. Не мога да я изкажа, само по български звучава. Аз съм друго ти. Много красиво казвам. Следователно тези неща ги включваме в нашия репертуар от тези интелектуални и духовни ценности, които ще ни правят по-силни. Убива ли ни това? Ако не те убива, кажи си думите на Ницше, всяко нещо, което не ме убива, ме прави по-силен. И вярвайте, на човек са му необходими тези неща, за да получи онова съзнание, което ще прави по-уверен. Човек се нуждае от това. Следователно епохата съвсем не е нравоучител. Тя почва не такава, но добронамерен нравоучител. Тя ми помага. С вас ще последвам на по-нататък пътя. Как да осъществяваме инвазии към личното несъзнание? Защото вече се изяснява нещичко. За какво ще ми бъде всичко това? Отговорът. Това бяха базово натрупани основни същности от онова, което творческото его. Ти, всеки един от вас. Трябва да чуеш, да знаеш. Да го осмисляш. Защото от тук нататък ще последва интересното в нашата професия. За какво ще са ни необходими всички тези неща? За моето ефективно лично развитие на личността. Да се науча от там нататък. Как да решавам задачи, творчески задачи. Как да създавам нови продукти. Как да изграждам нови образи. Как да комуникирам. Как да презентирам. Как да взема решение от най-различно естество и да пренеса това в творчеството си, в деловата сфера, където си изявявам, в личния си живот. Оттам ще идва ефективността. Тогава редно ще бъде да продължим с много по-различен порядък от мисли. Отнасящ се към същността на мисловния ми процес. Как мисля аз? Поради това, че живея в тази цивилизация, аз научавам един език. Тук ще вметна. Ето там фоне блок отсрещу. Точно в фоне блок живее господин Койчо Митев. Това е най-изтъкнатия съвременното български откривател. Той е автор на откритието за комуникация на майчин език. Стигнайки до прозрението за разлика от други, че езиците на всички народи се приличат. Удивително. Има 10 еднакви категории. Какъв е език да вземете? Следователно може да се направи на диалектична система по-нататък, която да описва тези характеристики, да се сведе тя до двоична и тогава си седим един до друг, един китаец и аз. И понеже няма как да се разберем, аз взема моя мобилен апарат и говоря на български. Той е до мене, но в своя апарат той ме чува на китайски. Той ми отговаря на китайски, аз от китайски не разбирам, но възприемам веднага, превода на български. А може да сме на огромни разстояния един от друг. Той е носител на отличие от световното, последно световно сдружение в Тайван от 2010 година. Светът говори за него. Следователно говорим не за неща, които нашият мозък
няма да бъде в състояние да направи. И ние сега ще тръгнем по такъв път, но не да правим обязателно откритие, а как да повишаваме ефективността на своята интелектуална дейност. Примерът, който ви дадох, той участва в нашите дейности, господин Митев, но е реален, защото в съвремето в България няма друг човек, който да е направил нещо по-съществено. Отнасящо се за всички хора са. Когато ние говорим, когато комуникираме, ние използваме своя майчин език, какъвто и да е той. Като използваме образи и понятия. Образът е представен с думите автомобил, къща, път и така нататък. Понятията са ония неща, които изразяват състояние, преживяване, мислене, чувстване, гордост, радост, окаяние и т.н. И когато аз се пръкнал на този свят, най-напред моите родители са ме учили, мама, баба, знаете с какво започва всичко, с образите. Аз съм безчувствен към думи от друго естество и вероятно съм се хилял като глупак малък, ако съм говорил за радост или за късмет или за нещо друго. Това не се побира изобщо с моето съзнание. Не мога да го намеря аналога. Едно дете следователно може да бъде поучително за нас, ако той е на години 2-5, със следните неща. Децата имат три характерни поведения, за които трябва да се каже, че са присъщи на така нареченото до понятийно мислене. Понятията започват да стават ясни в периода възраст 2-5 години. В упражнението аз, още следващата сбирка, утре, ще говоря за основни мисловни операции. Ще поясня там, които присъщи за детското или за понятийното, до понятийното мислене. Егоцентризъм, трансдукция и синкретизъм. Днес няма да го коментирам. И трите водят до парадокси. Само ще отбележа днеска. И трите ще ги използвам, когато става дума да използвам моето интелектуално богатство. Творчеството, аз разсъждавам като дете и затова е казано. Не убивай детето себе си. Когато го убиеш, ти си смъртен. Ти си изчезнал. Онова, което трябва да съхраните в себе си, завинаги, не е онова, което е присъщо за детето от гледна точка на инфантилността. Инфантилност е детско поведение. А несъзнателното му боравене с тези три понятия егоцентризъм, трансдукция и синкретизъм. Аз ще ги поясня в хода на тълкуването на някои основни мисловни операции. Сега ще продължа по-нататък. Използва ли нашия дум от речови техники? Двете полукълба казахме, че комуникират помежду си. Да, ние използваме символен език. Той е базиран на майчиния език. Но не само защото, освен представите за категориите, образи, идват и символите. Айнщайн, запитан как мисли, е твърдял, че в неговата мисловност доминират символите. Ще грабнем тези понятия символи, метафори. И заедно с тях, ето какво ще правим. Ще бомбардираме своето лично несъзнавано и ще осъществяваме инвазия
Друг начин няма. Затова много от хората може да са гениални, но не са достатъчно ефективни, защото не използват рационално дясната част на своя мозък. Десния лоб. Ние и това ще правим. Ще продължа малко нататък. Каква ще бъде интелектуалната история на един човек средностатистически, който е учил, живее, никому не вреди, полезен по всевъзможни начини, но не упражняваш творческа професия. Няма да може да очаквате от него велики творчески постижения. Трябва да бъда подготвен. Затова ще противопоставям като еволюционно развитие на този средностатистически граждан, наречен Плато. Всичко в него е изравнено, трамбовано. Важното е как да ме направят различен в мисленето. Не трамбован, не е минал валек за глави. Да съм първично с разчупен релеф за това борбата. Това се опитваме и вече правим с вас и аз съм благодарен за това, че огромната част от вас проявяват тази любознателност, която е необходима да опознавам собственото си его и да разкривам неговите ресурси. Безкрайно продуктивно начало. Сега ще взема един поет и един художник. Тези хора говорят за две неща и внасят смут в мен. Какъв е той? Картини, първите, първата, на някакъв обект. Ако вземем, дали това е Акропола, дали това е една древна, практически руинирана от времето, ерозията, обект, дали това е някакъв, намира се в строеж, в изграждане, обект или конструкция, съм ли състояние, като използвам своята целево насочена интелектуална дейност, да откривам какво е това. И тук навряд ще направя една полезна крачка, ще открия една природна картина, но тя не е подсветена естествените си цветове, а не е реалистична. Някак си иллюзорно, но въпреки всичко аз ще открия в нея очертанията на река, водни канали, острови, суша, ще опознае, ще идентифицирам тази картина. И още много картини може да натрупаме, за да стигнем това до гениално прозрение. Това е една гениална картина. Тя е продукт на гения на Салвадор Дали. Аз ви моля, проучвайте какво са правили, какво са сътворили най-великите хора от този свят. Опитвайте се да вървите по тяхния път, не толкова колкото да търсите онова, което са търсили те. Вие няма да вървите по пътя да повторите тяхния опит. Чрез тях вие ще разберете какви са вашите възможности. Това е изключително. А Салвадор Дали е един от авторите на философията на нашето време. Далеч от 1937 година Салвадор Дали рисува тази картина. Нарекал е енигмата Артуро Х. А действително това е енигмата Адолф Хитлер. Салвадор Дали се отива от този свят някъде по средата на 80-те, средата края на 80-те години.
не е много преди да... Последната фаза, по-скоро в своя живот, той изповядва. Нарисувах картината Адолф Хърк. Аз енигмата на Адолф. Аз и днес не мога да ви обясня какво представлява тази енигма. Не зная. Тук разстреляхме ония многознайковци сред нас, които всичко знаят, защото казваме, има неща, които ние не можем да обясним. Ние ги измислихме. А не знаем какво означава това. Не можем да го разберем. Затова престанете да се занимавате, като чуете автори, творби, скулптори, музика и така нататък, че не разбирате. От сега ли се казва? Дори авторът не знае защо е написал тази творба. Това е истинския генезис на творбата, когато тя съдържа елементи и като цяло не може да бъде идентифицирана с нищо от реалния свят. Това тук се създава и обработва с лявото полукълбо. Това тук основно с дясното полукълбо. При това те двете непрекъснато си обменят информация. Можем ли да разберем мисленето на поета, на художника, на твореца? В сегашното състояние вероятно ще изпитвате затруднение, защото вината не е вашата, но ето какво имате да правите. Не ви даде това училище, нито вие прозряхте какво умно трябва да вземете да направите. И не сте наясно за много неща. Аз не знае какво точно, оставя това вие самите да го преживявате. Важното е друго, че вие в даден момент ще решите или решавате или вече сте решили какво ще промените. А не можете да ни промените. И учителите, страхът от промени е това, като спира развитие. А вие ще трябва да промените този свят. Значи не може да се става съзнание в такъв случай да се каже. Може ли да разбираме тези хора, поети? Не е необходимо. Те действат със своята творба, целокупно върху нейната ни мрежа. Някои от нещата разбираме, други от нещата не разбираме, но те пораждат емоции, психологически състояния. Пробуждат нашата фантазия, въображението ни, а всичко това е дясното полукълбо. Е, тогава ние с вас ще се учим да правим и такива творби, и такива творби. Всички преди нас успяха с лекота да се справят с тази задача. Вижте колко е просто. С вас се срещаме за трети път практически. Но кажете, същото ли е каквото беше преди 3 седмици? Поминавате толкова много материални и духовни неща, за които да съжалявате, че ако промените напротив, съдбата ви зове, дава ви шанс или трябва да го използвате. Казано е, че така мислещите хора откриват континенти. Въображението веднъж става достояние за всички. Ето каква е съдбата. Разгледайте творчеството на творци от Средновековието. Приемам го Боже. Вие ще видите летящ човек с един кучан забит отзад на едно място. Вземете Гоя. Вие ще видите бесовете, фантазиите, онова, което пречи да се спокоя. Онова, което те прави звяр. Прочетете Достоевски. За всичко онова, което бушува в личността. 19 век, така мислещите художници са голени от салоните на Франция. Франция, това е световен център на изкуство. Не е единствено, но е един от центровете. Отваря се едва в края на 19 век.
А сега във времето, като живеем, е напълно естествено да срещаме такива неща. Какво научиха хората за по-малко от стотина години? Научиха приказката за възможностите не толкова само на лявото полукълбо, но и на дясното полукълбо. Затова е този огромен успех на познанието в 20 век. Разбира се, има много фактори, които не можем да отчетем. Но развиващата се интелектуална дейност на човека му помогна да прозре. Аз съм в състояние да ви приведа множество примери, тъй като това е тема, която е заразна в едно отношение, носи ентусиазъм. Вземете по-нататък Сьорен Киркегор. Може би аз си позволявам повече да виждам смисъл в примера, но няма да си го спестя. Сьорен Киркегор е датчан, философ, гордост на Бога. И притчата за Киркегор, която да приведе душа, душевност на образа, който той е изградил и пропорционирал. Киркегор си купувал билет за риболов и отивал на дигата край Копенхаген. Сядал, никога не ловял риба, само гледал морето. Какво е търсил Киркегор? Датчаните са го намерили. Ние какво намираме? При все гениалността си, но не използвана. Вероятно, призванието ви като поколение да откривате това, какво са търсили вашите предшественици. Няма да вървите обязателно по тяхния път. Ще търсите обаче това, което са търсили те. И така ние обрисувахме една поредица от образи с една цел. Да намерим своето място сред тях. Нямате шанс, ако оставите на средно статистическо ниво. Ще ви трябват изумителните инструменти, с които да позволите на своя мозък да се изявява по уникален начин. И тук как да си обучаваме мозък? Имаме три възможности. Първо, да прилагаме метамодела на невролингвистичното програмиране. Това е една мощна, съвременна научна концепция, свързана с най-прогресивните подходи при обучаване на мозъка. Вероятно този метод не дава възможност да решим рационално голям комплекс от задачи, свързани с функцията на лявото полукълбо. Най-просто, как действа този модел, ако вие сте подложени на изпит, на интервю, на анкетиране, на разговор? Въпросите, които биха ви задали, ще пораждат у вас яснота, знаете ли отговора и да го кажете ли, ако го кажете, как да го изкажете, за да не навредите на себе си. Ще има вероятно преки или косвени заплахи, защото всички ние сме подвластни на това. Когато бъдем питани, ние се интересуваме каква ще бъде нашата репутация след отговора. Какво ще последва? Затова сме безкрайно бдителни и подозрителни в каква клопка, в какъв капан необратимо искат да ни завлекат другите. Винаги разсъждаваме. Ако сме наивници, бухваме се направо и след това се хилим като идиотчета. Защото не знаят добре. Идиотът на това се радва. Нещо е станало с него, но той не знае какво. Онова, което може да представлява отговори на съдба, какво се осъществява тук. Но всичко онова, което не е за показ, се съобщава автоматично на лявото полукълбо, като то поема част
от обработката на информацията. Така се водят обикновено скучните разговори и предавания, диалози, монолози по телевизията или където и да е. С други думи, не са интересни. Но Господи, става дума за потенциала на дясното полукълбо. Ясно е, че метът модела ни учи как да се учим, да научаваме и да развиваме интелектуалните си способности. Но ето стана дума, че всичко от вас, което той може да се справи, отива в дясното полукълбо. Моделът на Милтън Ериксон, втория модел, е ориентиран към друг подход. Ако трябва да извършваме аналогични операции, не да ги задаваме под формата на брутални въпроси, на които трябва другата страна точно да ви отговори. Тя може да не иска да ви отговори. Тя може изобщо да не е вдъхновена от това, че вие питате. И може да ви прати навсякъде. При Милтън Ериксон доминира друг. Ако искате дясното полукълбо да заработи, не задавайте директните въпроси, присъщи за лявото полукълбо и метамодела на нейролингвистичното програмиране, а си сложете с метафори. Пример. Първият случай. Аз съм питам. Знаете ли теоремата на Ферма? Тя е толкова важна, ще ми кажа. И след като ви казвам, че е толкова важна, ако ми кажете, че не знаете, дали, че сте неинформиран, глупав човек, а целият свят я знае. И на вашите групи е много трудно да кажете, не, не я знаят. Даже може да кажете, аз се знаех, в момента нещо затруднява. И започвате да търсите как да пасвате своя отговор към въпроса. А сега, Милтън Ериксон би ви попитал по друг начин. Спомните ли си оня миг на първа радост в своя живот? Спомните ли си? Имаше ли такива? Сигурно е имало. И става съвсем друго. Вие се отключвате. Никакви страхове. Никакви заплахи. Защото ще говорите за себе си, за това, което обичате, за това, което е най-най-съществено значимо за вас. И направихте какво? Инвазия. И третата форма, тъй като музиката работи в комплекс, е да прилагаме двата подхода едновременно. Но това иска изкуство. Затова трябва да се научиш. Не си роден, знаеки го. Няма откъде. Тогава, вие ще четете автори, които се занимават с метамодела на неговото всичко. Ако четете, ще видите, че вече бизнесмените четат това. Как трябва да учите за своя бизнес? Какво да научавате? Че и това не знаете. И аз не го знае. Искам да кажа, на това трябва да се научим. Вие ще прочетете, но по-важно, кога ще прочетете, ще го оставим без отговор. Но следващите ни стъпки ще бъдат насочени към ето тези модели и с тяхна помощ ние ще се учим да изграждаме образи и да създаваме новости. За целта, най-напред ще се спрем на основни идеи, свързани с метамодела на нейролингвистичното програмиране NLP. С онова, което е присъщо за него, откъдето ще си вземем само няколко мотива, вече няма да усложняваме толкова, както до този момент. Затова следващата седмица лекцията продължава в учебната зала с основни визуални операции, използвани от нейролингвистичното. За упражненията ще стане дума малко по-късно.